Здравейте и добре дошли в българската свободна директория за статии какда.com. Сайтът е ръчно изработена платформа и с уникални за България възможности и гъвкавост при създаване на статия. Класира се изключително добре във всички търсачки. Публикуваният контент се следи за уникалност и дава правилни изходящи връзки. За да се възползвате от пълната функционалност на сайта какда.com, трябва да сте регистриран потребител. За да се регистрирате, изберете връзката регистрация в горната част на сайта. Въведете име, имейл и изберете парола. Прочетете и потвърдете, че сте съгласни с общите условия на сайта и изпратете заявката. Може да влезете веднага в профил си, като използвате връзката вход. Въведете вашия имейл и парола и натиснете бутона Влез. Като регистриран потребител в какда.com, вие получавате достъп до разширения модул за публикуване на статии. След като вече сте се идентифицирал, натиснете бутона Публикувай в горната част на сайта. Какда.com създава автоматично първоначалния скелет на страницата. Натиснете бутона за главна част, за да отворите и попълните скелета. Попълнете заглавието на статията, краткото описание на статията и изберете най-близката категория, към която се отнася статията. След това избирате главна снимка на статията от вашия компютър и натискате бутона Готово. Може да започнете да добавяте модули. Предлаганите модули са вдясно от самата статия. Текстовият модул служи за добавяне на текстов блок. Първо избирате заглавие на блока. Всички заглавия от блока автоматично се вмъкват с тага H2. След това въвеждате основния текст. В основния текст може да поставите връзки към външни сайтове. За да поставите връзка, копирайте адреса от браузъра, маркирайте текста, който ще използвате като заглавие на връзката и изберете бутона Постави връзка. Поставете копирания адрес и натиснете бутона Вмъкни. Всички връзки в какда.com са директни и се четат от търсачките. Може да изберете снимка, която да бъде прикрепена към текстовия модул. Може да добавите колкото пожелаете текстови модули с снимки и заглавия, за да наредите статията си прегледно и красиво. Втория вид модул е видео. Изберете заглавие на видеоблока. За да поставите избрано от вас видео, копирайте неговия линк и го поставете в полето Линк на видеото. Натиснете бутона Готово. Модула за видео поддържа линкове и embed тагове от youtube.com и vbox7.com. С модула за галерия може да създадете галерия от снимки. Изберете снимките от вашия компютър чрез бутона Качи снимка. След като качите снимките, може да ги подредите по ваш избор от стрелкичките за преместване наляво и дясно. Изберете заглавие на галерията и натиснете бутона Готово. Модул Анкета служи за добавяне на анкета към статията. В полето Въпрос въведете въпроса на анкетата, а в полето Отговори възможните избори, като пишете по един избор наред. Натиснете бутона Готово. Ето и вашата собствена анкета е готова. Може да подредите по ваш избор модулите, като натискате в блока за управление на модулите стрелкичките нагоре или надолу срещу съответното име на модула. След като сте добавили всички необходими модули и сте подредили статията както желаете, отидете най-долу на статията и натиснете бутона Публикувай. Вече имате публикувана статия в какда.com. Всички статии се преглеждат от администратор и биват пуснати в сайта до 24 часа. Всички публикувани статии може да администрирате от секцията Моите статии, намираща се в горната част на сайта. Ето и как изглежда и работи статията ви в какда.com, като към всяка статия сайта предлага опции за гласуване, коментари и разпространяването ѝ в най-големите социални мрежи. От всяка статия видим профила ви и номера на статии, които сте публикували, както и също датата на публикация, датата на редакция и колко пъти е прочетена. Всяка една от вашите статии ще бъде индексирана от Google и другите големи търсачки.